Ние сме тези, които ще направим така, че в учебниците да се учи и да има преклонение пред жертвите, избити в батак, които някои изроди сега се мъчат да заличат, да изтрият. Няма такава гума, която да изтрие историята на България. Ние сме тези, които ще направим така, че в учебниците по история да се учи най-после истинската българска история, вековната, хилядолетната българска история. Съвременните учени вече доказаха, чрез ДНК експертизи, че тук, преди 7800 години, е живеело същото, генетично същото население, каквото е сега, поне в един огромен, много сериозен процент. Преди 7800 години, уважаеми братя българи, а нас не учиха, че сме някакво номадско племе, дошло от не знам къде си, за да завземе тук земи. Ние сме тук от хилядолетия. Ние сме най-стария народ на Европа и ще бъдем тук, докато има и един само жив българин, защото няма по-висок дух от българския, защото няма по-висока идея от България. Да живее България! България!